Фондовият пазар не е създаден за спекулация. Той е създаден, за да финансира бизнеси и да разпределя риска. Първите инвеститори са чакали резултати. Печалбите са идвали бавно. Загубите са били приемани. После нещо се е променило. Акциите са спрели да бъдат преди всичко собственост. Те са се превърнали в цени. Хората са осъзнали, че не е нужно бизнесът да успее. Достатъчно е било някой друг да купи по-късно. Времевият хоризонт се е свил. Дните са заменили годините. Екраните са заменили фабриките. Фондовият пазар е преминал от финансиране на производство към предсказване на движение. Стойността се е превърнала в разказ. Фундаментите са станали по избор. Волатилността е станала печеливша. Колкото повече се движат цените, толкова повече пари могат да се изкарат. Спекулацията не е унищожила пазара. Тя го е препрограмирала. Компаниите все още набират капитал, но цените вече не чакат резултати. Фондовият пазар не е спрял да работи. Той е сменил предназначението си. Спрял е да отразява икономиката и е започнал да я изпреварва. Това, което е започнало като инфраструктура, се е превърнало в казино с правила. И когато спекулацията е поела контрола, собствеността е станала второстепенна спрямо тайминга.